Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Отново ми гостува Иво Величков. Този път с него ще си говорим за безконтактния бой. Здравейте и добре дошли. Здравей. Кажете ми, вие от кога се занимавате с бойни изкуства? От училище. Това са близо 30 години. Кои са основните принципи на безконтактния бой и имат ли те някакво отношение, връзка с традиционните бойни изкуства, така да го кажем? Безконтактен бой няма. Има техники, които са психологически, които могат да се прилагат в различните, във всеки стил, всъщност. Има школи, които са на изток и на запад, които са концентрирани върху изучаването само единствено на тези демонстрации, на тези принципи безконтактните, но това само по себе си не може да бъде стил, не може да бъде бойно изкуство. Но има такива Какви са тези техники? Във всяко бойно изкуство, да кажем, като тръгнеш от най-стандартните, от бокса, от всичко, има лъжливи движения, финтове, отклони и така нататък. По същия начин този елемент би могъл да бъде разработен, направен така много по-широко. Тези принципи могат да бъдат изследвани и тренирани много по-широко и тогава вече се получават тези ефекти на безконтактния бой. Казват, че няма безконтактен бой. Казват, че може да се спре удар от разстояние. Може да повлияеш на човека да си промени траекторията на движение. Примерно, това е което може и по това нещо се разбира безконтактен бой. Тялото ни реагира на емоциите, които носим и които имаме. Затова, примерно, основното правило във всяко бойно изкуство е ума да бъде празен, да бъде чист, да бъде пуст, да няма емоции, т.е. всичко да бъде безстрастно и спокойно. Това е смисъл, защото има ли емоция, човек не контролира тялото си правилно. Да кажем, в школите на изток, в Индонезия, в Китай, в Филипините, в Бали, така нататък, там тази форма на безконтактния бой се използва само когато и се преподава в такъв вариант, когато човек, който те атакува, го прави наистина много агресивно, с много емоция, с много сила. Тогава вече... Тези техники работят. На какъв тогава принцип работят? Мога да го кажа... Ще го кажа по най... може би сухия начин, но все пак това е обяснението. Работят на база на нашата неврофизиология. Тоест, ние имаме огледални неврони в нашата нервна система. Тези огледални неврони отговарят за това да съпреживяваме другия. Т.е. ние усещаме винаги емоцията на други и предаваме емоции и движения и усещания. Имах една приятелка, която тя е учен в Каролинския университет в Стокхолм. И да кажем, тя изследва огледалните неврони. Имаше много елементарен, много хубав експеримент за смяна на тялото, илюзия за смяна на тялото. Да кажем, на единия човек му се слага камера на лицето, през която гледа тялото си. На другия човек се слага камера, през която вижда това, което виждаш ти. Човек с камерата. Да, ти виждаш това, което виждаш другия, как другия вижда тялото си. В момента, в който той се докосне, ти го усещаш това нещо. И те използваха тези експерименти, тези проучвания, за да може хора с изкуствени протези да усещат протезите, да има чувствителност в тях и така нататък. Развиват се тези усещания и огледални неврони. Така че, колкото по-емоционален човек, толкова са по-засилени, по-активни тези огледални неврони. Т.е. човек може да усеща другия много по-лесно, много по-добре. И ако ти имаш концентрацията, усещането за бутане, другия може да усети избутване. Това са психологически механизми, които работят. Кажем, при аутистите, огледалните неврони са закърнели, те не усещат другите хора, те усещат само себе си. Няма други емоции, не могат да се преживяват емоциите на другите. На мен ми е любопитно, как се осъществява тази безконтактна техника? Как се случва? Човек тръгва агресивно Към... след което най-малкото твое поведение, движение, чувство му влияе и той си променя траекторията на движение. На принципа на тези огледални неврони? Да, от чисто като механизъм неврофизиологичен, това са огледалните неврони. По какъв друг начин тази неврофизиология се използва в бойните изкуства?
използва се, примерно работата на периферното зрение се използва, т.е. може да бъде заблудено движението на другия човек. Когато човек се занимава, когато ги практикува, нещата много ясно вижда как работят. Но по-трудно се обясняват и се разказват. Но го има като ефект. Тези техники ги научихте в Бали? На остров Бали беше първата школа, която открих, която се концентрира точно върху този вид тренировки. Така наречен безконтактен бой. Но с течение на времето видях, че има и други школи, че това е запазена по принцип методика и техника, която може би заради това, че информацията вече навсякъде се повече и повече се популяризира и се вижда. Разкажете ни малко повече за престоя ви в Бали. Какво научихте там? Там имаше какво да се научи, защото Бали е много странно, едно такова място, което е запазило и древни традиции, смесило ги с хиндуизма. Там хората страшно вярват в магии, примерно. Там такова е мисленето на хората, мистично, магично, и понеже вярват, че има много магии, които някой им прави, затова и са развили такива техники, които според тях имат добри школи, един вид за защита от магии, така го наричат. Но това, което най-ценно там е, научих техники, които са за работа с вътрешните органи, за контрол над някои процеси в тялото. Имахме така щастието да видим и да практикуваме много интересни неща. Бихте ли ни споделили? Разбира се. Какво означава работа с вътрешните органи? Означава, че всяко нещо в този свят има някаква вибрация. Затова има вече такива частотни, високочастотни уреди в медицината, които правят диагностика, и това не е някоя приказка вече. Науката го показва и го доказва. Но всеки орган има определена вибрация, която е най-подходяща за работа, за да работи най-добре. И техниките, които са запазени в Бали, самата практика се нарича дасаксара, примерно, е да може, използвайки други представни модели, други медитативни техники, да можеш да синхронизираш работа на тези органи. Всъщност всеки орган има различна частота. И когато той заболее, всъщност променя частотата си. И ти можеш да влияеш на това нещо. По какъв начин? Да кажем, това, което са открили, много интересно е, че това не е само балийска система. Има аналоги в близки до нашата култура, при казаците. Има подобни техники също при исихазма в християнството. Това, което са открили, е, че един и същи цвят, един и същи звук, една и съща посока, кажем, на света и така нататък, имат сходни вибрации или едни и същи вибрации с определен орган от тялото. Когато човек се концентрира и започне да си представя един цвят, работи определена част в мозъка. Да кажем, ако си представяш червено, работи една част в мозъка. Ако си представяш синьо, работи друга част в мозъка. И с такива представни модели и с определен вид дишане, човек може да се концентрира върху определен орган и да го вкара в точен режим. Много интересна практика и много богата, и се изучава дълго време. Оттам нататък вече човек започва да разпознава, освен органите и вибрациите на органите си, може да разпознава и определени елементи в тялото си. Може да осъзнае и да усеща елементи като въздух, вода, огън в тялото. Как ги усеща? Пътя на тази практика. Усещаш ги по такъв... Всичко това са дихателни практики. И тялото ни пази страшно много алгоритми, по които може да направим много неща. Да правим феноменални работи. Но те не са трудно достъпни, но тялото трябва да е подготвено. Да кажем, спомням си, че при няколко години в Бали там учителя ми показа едни вид дишане, специфично дишане. С звук, с издишане, с притискане на определени части на тялото, и буквално след няколко минути само такова дишане, въздуха толкова се нагрява, който издишаш през носа, че можеш да запалиш хартия. Въпросът е, че след това около седмица бях. Правили ли сте го? Прави го, след което в една седмица някъде бях в болница, без да мога да сваля температура. Така че нещата са лесно достъпни, но тялото трябва да бъде подготвено
много добре, защото когато тялото започне да работи, когато всяка една клетка отделя енергия, тя отделя и токсини. Така че човек трябва да може да се справя с тях. Затова и се подготвят органите, прямо филтрите на тялото, и далака, и бъбриците, и черния дроб трябва да се подготвят с тези практики и техники. Много интересни неща има на Бали, много добре се запази, но човек трябва да пази баланса, за да не изпадне изцяло в мистицизма. Има ли още на какво да ви научи Бали? Човек може да се научи, винаги има какво да учи от всякъде. Въпросът е, че моите лични интереси и търсения, така някакси се трябва да ги допълвам вече от други места. Основното при овладяването на болните изкуства е овладяването на собствената ти енергия. Да. Как се постига това? На собствено състояние също. Как се постига това? Във всички бойни изкуства, във всички практики, които се занимават с човека, като йога, като цигун, като, нали, различни други енергийни практики. Най-лесно да овладеем и да опознаем тези вътрешни състояния? Най-лесно, когато всеки намери подходящия подход за себе си, защото няма един подход, който да е по-добър от другите. Всеки трябва да намери подходящия за него. Но общите неща са, че всяка школа търси силата, вътрешната сила, енергия и така нататък в тялото, и, както се казва, под пъпа казва, там е силата, в центъра на корема. Нали, това, което наричат китайците Дан Тиен, нали, Хара го наричат японците, Зев го наричат индианците, Кунджай го наричат индийците, Кунчиан го наричат в Бали. Християнците и сихасти, монасите се концентрират под пъпа, за да намерят Бог и така нататък. Така че, това, което се търси, е този котел на енергията в цялото, който се намира точно там под пъпа, в центъра на тялото. Се търси и как се намира? Всяка школа го намира и го развива по различни методики и практики. Да кажем, дали ще бъде с един тип упражнение, дали ще бъде с дишане, дали ще бъде в някои школи с така наречената инициация. Нали, инициацията е всъщност да показва на човека и го учи как да използва това вътрешно корем налягане, което предизвиква адреналина. Това е вид ритуал, който има за цел да отключи нещо в човек. Да. Възможно ли е някой отвън да отключи нещо в някого? Възможно е, ако знае какво прави, ако знае точно механизма. Този, не е формално, който води инициацията? Този, който води инициацията, да. Не съм това много не хората. Е ли вътрешна и лична работа? Този, който води инициацията, помага да свършиш твоята вътрешна лична работа, защото това никой не ти дава нещо, което нямаш. Няма как някой ти да е нещо отвън. Но някой, който знае как работи процеса, може да ти помогне да продължиш да работиш, да развиеш сам тези неща. Вие сте бил на инициация, предполагам не да, една. Да. Как се случва? Не е много по-различно от нашето кръщене като ритуал, плюс няколко други елемента, нали? Кажем, който е запознат с Кастанеда, кажем, писанията. Ще разпознае няколко елемента, да кажем, в инициацията в Бали го има той усилен удар между плешките по гърба, който... Защо се удря точно там? Това аз не го знам, защо се удря точно там. Събужда се мускулатура, която е... Има една гладка коремна мускулатура, която е под мускулатурата, която използваме коремната. Тя е активна при бебето, съответно в течение на времето така става латентна, заспива един вид. И за да може човек да създаде това вътрешно коремно налягане, което да контролира адреналина в тялото, адреналина е антистресовия хормон, който ни помага да изкараме потенциала си, е необходимо човек да работи инициацията и този удар по гърба помага. Различни, всяка школа има различен ритуал и техника за инициация. С какви инициации сте преминали? Това беше основната, която беше в школата в Бали, Сан Демурти. Аз всички други, минал съм много инициации, които за мен са били формалност. Но това, което го преживях в Бали, беше нещо, което беше различно от всичко друго. И какво се случи с вас след тази инициация? Трудно се описват... Как ви промени, ако тази инициация наистина работи? Поведението ми се промени тотално, но това не е благодарение само на инициацията. Инициацията тази събуди усещания, които човек не е имал в определени зони на тялото, в корема и така нататък. Тоест, имаш контрол над процеси и мускули, които няма как преди това си нямал.
споделихте в предварителния разговор, че сега сте почитател на руските бойни изкуства, на система. Много, много интересна методика, да. С какво ви спечели тя? С подхода на първо място, защото ако делиме заниманията, бойните изкуства на вътрешни и външни, външните бойни изкуства, те подходят такъв, повтаряш движението до съвършенство, за да може да усетиш правилното вътрешно състояние и така нататък. А обратният подход, вътрешния, е първо да овладееш, да опознаеш вътрешното състояние, след което тялото започва да реагира интуитивно правилно. Т.е. ти не заучаваш никакви схеми, не заучаваш правилни движения. Тялото ги знае и трябва интуитивно да ги прилага. Това, което ме спечели, е този подход и правилната методика на тренировка. Защото руската методика в руската система е изчистена от ритуалност, изчистена от мистицизъм и много, много бързо дава резултати. Тялото пълнява. Значи, какво има отвъд този бой и отвъд тези техники? Работа с себе си. На никой не му трябва да ги учи тези неща, за да ходи да се бие, нали, нещо друго да прави. Цялото нещо е работа с себе си и по този начин разбираш неща за себе си, за хората около тебе, за начините, по които трябва да се реагира. Как ви промени вас това? Разбирането ви за вас, за хората около вас и за начина, по който трябва да се реагира? Първото нещо, което научаваш, че агресията губи винаги. Че ако съзнанието е спокойно и чисто, това е най-важното нещо, то ти помага да реагираш правилно. Съответно, това няма как да не се отрази на хората около вас. Има ли сте среща с Кастанеда? Има кореспонденция с Кастанеда, да. Среща не можа да имам, защото не ми даваха виза тогава. Разкажете ни за тези контакти. Това вие сте чел всичко от него, предполагам, преди тази кореспонденция? Аз бях чел всичко, бях пробвал всякакви неща, нали, които е описвал. Включително да ям и разни билки и така нататък. Как ви обогати тази кореспонденция след това, което бяхте прочели? Първо, че когато четях Кастанеда, това беше преди ерата на интернет, говоря за 85-67 година, и до 92 бях изчел и пробвал всичко, съответно бях решил да го намеря. Нямаше как да го намеря, писах едно писмо до Америка, тъй като Кастанеда никой не знаеш кой е, нали? В смисъл, това беше известно. И в продължение на 2 години съм изпращал писма до различни библиотеки, книжарници, издателства в Америка. С молба някой, ако знае къде е Кастанеда, да му преведе писмо. И след 2 години получих отговор от него. Тоест, това беше най-силното нещо, което ме преобърна. Тоест, нищо друго не ми трябваше. Какви въпроси му зададохте? Просто бяха елементарни. Тоест, аз първото писмо беше, че ми е повлиял страшно много и че искам да продължавам да уча. Неговият отговор беше единствено благодаря, че си ме издирал, нали? По успех от тук нататък. Аз само, че вече имах адрес, на който да пиша, така че продължих да пиша. И 1 година по-късно получих покана от него за среща в Америка. Тогава фондации ми даваха пари, университет Софийски, нов български ми даваха препоръки, че трябва да отида, не ми даваха виза в посолство 95-та година, след което той започна да ми изпраща обяснения, видеокасети с упражнения. Това продължи до 98-та година, докато почина. След което ги издадах тези неща. С разрешение, естествено, на издателите. А самата кореспонденция съдържаше ли нещо, което беше важно за вас? Да, много съществени неща, да. Смисъл, обяснение на процесите е много по-различно, отколкото в книгите, които беше издал. Бихте ли споделили? Имаше конкретни упражнения дихателни. Конкретни упражнения дихателни, обяснение на... Тоест, много по-стегнати, събрани философски, по-скоро философски и практични обяснения на това, което е художествено в книгите му описано. Които вие практикувахте? Които практикувах активно. Активно и остави дълбок отпечатък, голяма следа остави това нещо и помогна във всеки друг аспект. Защото ми помогна и в това, което занимавам и в терапията, и в заниманията с бойни изкуства, и в нещата, които видях на Бали, и в хипнозата, всяко нещо. Човек трябва да може да си превежда нещата.
Тоест, ако човек чете книгите на Кастанеда и ги преведе на психологически език, тогава вижда много добра психология. Психологията, ако преведе с термините на Кастанеда, разбира Кастанеда по същия начин. Човек трябва да си превежда нещата. Те са едни и същи. А когато говорим за бойни изкуства, всъщност най-важно е да канализираш енергията. Да, ако енергията е събирателно понятие на всичко, да, трябва да канализираш всичко. В правилната посока и заедно с това и усещането за енергията на другия или другите. Трябва да имаш усещане за другия, задължително, да. Как се развива това усещане? С практика. Само с практика. Практика? И с правилни упражнения. Говорим като техники на движение. Като методика на тренировка. Затова ви казвам, има различни подходи. Единият подход е да учиш движението, другият подход е да учиш усещанията. А имаме ли ние някакво българско древно бойно изкуство? Със сигурност. Макар че може би само малко отломки са останали, нали, като информация. Но сме имали много добро бойно изкуство и познаване на нещата, защото траките са били народ, който всъщност предимно е воювал. Нали. Прабългарите са дошли благодарение на бойните си умения до тук. И се спомням много-много такива картинки от българската история, нали, официалната монография, рисунки на техники бойни. Има нарисуван български войник, който прави ключове на византийци и го реже и така нататък. Съвременният човек в България търси усъвършенстване чрез китайски бойни изкуства, чрез различни техники, примерно както вие го правите в Бали, йога. Да. Но аз не си мисля, че има нещо, което е родено на тази нашата земя, което би трябвало да свърши същата работа. Аз съм убеден, че има и е много жалко, че сме или сме загубили и още не сме открили информация за по-подробна за тези знания и умения. Всички си спомняме от историята битката при Кокотница. Беше когато българските войници, славяните, мисля тогава, са чакали с сламки под водата и са дишали през сламки, което означава, че са познавали практиките на дишането, защото не всеки може да стои под водата, така и да диша през сламка дълго време. Това са различни... Това са умения, които са били обучавани. Се знае ли? Имало е школа, няма как да няма методика. И то успешна. Много ви благодаря за това участие. Благодаря за поканата. Това беше всичко от днешния Без формат. До следващия Без формат.